За трета поредна година събираме къщата от нашия град. Събираме онова, което остава извън познатите туристически маршрути. Малко известно или неизвестно. Дали това не е истинския град? Включете се и вие, споделете спомени, снимки, любов. Здравейте! Трябва да ви кажа, че цял ден очаквам с нетърпение да дойде това време, когато ще си говорим за едни мили пловдивски картинки, които не знам дали някой е събрал на едно място. Става дума за чешмичките, за фонтанчетата, за езерцата, за гераните, за водата в Пловдив, как е стигала до нас. На тази тема е писано тук-там е. Говорили сме от време на време. Опитвам се да мушна тук нещо. Говорили сме от време на време с вас. Получавали сме интересна информация и сега е дошло времето така да съберем още малко, за да можем да направим едно филмче. Пред мен има доста, има някои снимки, събота и неделя събирах снимчици, но се надявам и на вас, не само на така на спомени, на описания, но кой каквото може да снима с телефона поне и да ни го изпрати. И припомням отново, че преди година-две инженер Григоров спомена за водопреносната мрежа на Пловдив, която е от римско време, за запазените тук къде Коматево остатъци от тази мрежа, което не знам други градове в България дали имат това. Мимо Хаджи Петров пък на няколко пъти говори за кладенците в стария град. Или гераните. Извинявайте. И си спомням, аз съм ги записал и ги пазя, че изброи поне четири. Четири къде бяха? Сега се замисля в етнографския музей, в кметството. Има съм виждал мраморни, много сериозни произведения. В Пълдин, срещу Пълдин и къде може би други ще кажат и нещо. Пък ако някой се разтърчи, както мимо ни събра дървета миналата година, да ги снима, защото той каза, че и по сахата има. Сега как е стигала там водата? Пък една колежка каза, че била преди време на някаква лекция, на която обяснили как стига водата до височините на тепетата. В онова време, не сега. Така, ставало е дума също, че горе на Джендема е имало, това вече по-ново време, е имало нещо като басейн. Горе на Бунарджика е имало също водосборище, или как да го наричем, което е от края на 19 век. И някъде в къщи имам, ама сега, къде е този албум, наследниците на архитекта или инженера, който е правил на Бунарджика водния басейн, така да кажем, или резервуар, неговите наследници, значи сигурно правнуци са били по времето на кмета Чумаков и са донесли един албум, който се пази в Швейцария, примерно оригинала. И такива интересни работи има в стария град, дето предполагам, че могат да бъдат включени в някакъв маршрут. Изобщо темата за водата по нашите земи е много интересна. Разказвал съм и сте гледали един филм, за където имах честа да бъда с колеги на световното изложение в Сарагоса на тема Светът и водата. И там 106 страни бяха намерили интересни подходи към темата. Единствено България беше показала едни филми нещо, на едни извори и така. Други страни бяха много по-интересно подходили. Турците, например, цялата им палата беше с копия на чешми от османско време. Огромни по 3-4 метра. Чешмата заема особено място и в българската история, българската народопсихология. Да построиш чешма
Е, било въпрос на чест, на достоинство на майстор Лък. Историята на пловдивските чешми, знаем ли я? Ето сега, ама тя майче нямаме връзка, старата чешма на Бунарджика, която е присъхнала там при ни обстоятелства, не знам докъде е стигнала. Имало е много интересна чешма в Куршумхан. Тя е била в памет на Алеко Константинов, когато убиват Алеко Константинов. И сега историята да ни я разказвам и се събират пари и се прави чешма. Някой попита къде е тази чешма или поне плочата от нея. Някой знае ли къде се намира плочата, след като вратата поне на Куршумхан се пази? Би трябвало... Построена е чешмата памет на Лев Константинов от хаджи, с пари на хаджи Гьока Петров, Павлов. И не знам дали е пишело памет там от хаджи Гьока. Ето хаджи Гьока е искал да увековечи памета на големия писател. Какво ги е свързвало? Алеко е бил близък и с други пловдивчани, с Нетко Каблешков и така нататък. Кои други чешми? Сега, ако тръгнем из градината, цар Симеоновата, там Хорцето, чешмата и коя беше другата? Момиче, Хорцето едната, другата беше с някакви менчета ли беше или това и същата, не знам, да кажете. В началото на цар Симеоновата градина, в ляво, имаше едни емблематични чешми от нашето детство, след това ги направиха по друг начин. Ако заговорим за езерца вече, в дясно знаете, че там е рибарчето с един сено езерце, едно много романтично езерце. Той е, според мен, е по-романтично от голямото езеро в цар Симеоновата градина. Скоро гледах един филм, правен от някакъв младеж софиянец, който е снимал това езерце. И зад картата той каза, е, такова нещо в София нямаме. Големи езера имат, ама такова нещо нямат. Сега, дали батя му, дали някой друг разказваше, извинявайте, че в Кършяка на площад Мара Малеева е имало чешма, дали още има, за която се говорило, че тя водата не идвала от водопровода и че там била най-вкусната вода в Пловдив и шофьорите на автобусите и на тролейте. Аз се чуда, що ни звъни. Колеги, чакайте. Ето. Паднала една батерия. Вече може да звъни. И че там била най-хубавата чешма и тролейджиите спирали да се налеят вода от Мара Малеева. Има ли я, няма ли я, каква е историята на тази чешма? Да си спомним, чешмата пред кино Република, тя беше една такава широка, има запазени снимки. И когато от едни пловдивски ротарианци решиха да дарят нещо на града и се роди идеята да се възстанови тази чешма пред кино Република. Аз намерих снимки в албумите на Мимо Райчев, има запазени много неща. Само че тогава хората, които реализираха идеята, начало с Жорж Трак, решиха, че тя била много елементарна, грозна и не знам си какво, и направиха днешната чешма в не знам си какъв стил. Има още една чешма, тя в стил ритон, тя е пред халите нова. С реставрация на чешмите в цар Симеоновата градина се занимавах жени от едно дружество. И там, мисля, че беше член Стефи Стаминова, която участвала тук и забравя как се казваше. Ще ме извиняват, ако някой иска да добави. Чешма има в църквите, в Константин и Елена има. Предполагам,
че и в джамиите задължително имало чешми. Не знам сега в Имарет джамия, в Джумарет джамия, къде са точно чешмите, който до енергото има също една стара чешма. Къде друга да има чешми? На градинката на житния пазар, където съм израснал, има чешмичка. В гробищата има чешми, една част посветени на паметта на починали роднини. Така. Здравейте! Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. За чешмата в Каршака. Да. На тази чешма сондата беше някъде, където е сега хотел Риц, това бар Риц. Там имаше една помпена станция долу в земята, а до нея беше едно павилионче на Ангел Личев, бай Ангел Личев. И аз учих в училище Христо Данов и от него си купувахме уния тапешниците, ако си спомняте, с които гърмехме. А водата на чешмата наистина беше много хубава. Една друга помпа, спомняте ли се на Централна гара голямата помпа? Е, не я помна. Не? Не. Тая помпа се намираше точно където е сега източния вход на подлиза. Там беше взимоспомагателна каса на железничарите, до нея беше пощенската станция на ЖП-то и помпата беше точно нагъла една голяма помпа за питейна вода, която също някой се намерил. От тези помпи, дето така? Моля? От помпите електрическа или от тези ръчните? Ръчна, голяма ръчна помпа, дето по селата си по... Да. Не си я спомням. А, така. Помните ли? Не мога да се сетя. Може би сте малко по-млад от мен. Ми, млад съм, аз съм младо момче и много не съм пътувал, може би, не знам. Ами аз ще ви се обада някой ден, иска когато и за книжарниците много неща знам, аз съм на 82 години. Ими, айде, обадете ми се утре през деня да се разберем кога да дойде. Опа, с факти, имаме някои снимки, ще ви покажа. Айде, задължително, защото се каня вече да правя филм за книжарниците и ще изпуснем снимките и спомените. Търсете ме по-упорито или след рекламите е изписан моя GSM. След всяка реклама. И ми звънете да се разберем в колко часа ще ви бъде удобно. Чакам. Много ви моля, тези, които имат снимки, спомени, имам достатъчно време, имам и голямо желание и за книжарници, за чешмичи, за езерцата, каквото можем да съберем, което са запазили по-възрастните хора, защото разликата не е малка. Не помня тази помпа. Помпите ги, знам ги как действаха, но ето, така, иначе на Централна гара имаше там една чешма, до кенефите ли беше с извинение, която ту работеше, ту не работеше и на някои от пероните ма имаше вода. Не знам защо, едно време, ето сега си спомням, когато нямаше минерални води, нямаше пластмасови бутилки и хората, пък и по-дълго се пътуваше, може би, и хората, които, да кажем, тръгваха за морето, задължително си носиха едно стъклено шише с вода и го изпиваха до Стара Загора и след това на някой от следващите гари трябваше да го напълни, защото дечицата трябва да имат водичка. Нямаше пластмасови бутилки. И пък ги беше страх да слезат да ни изпуснат влака и молиха някой. Си спомням, бил съм свидетел. Те отгоре от прозореца, моля ви се, напълнете тук. И тича човек от перона, пълни водицата. Някой път влака е тръгвал. И така. Чешмичките бяха любимо място за игра на децата и си спомням нашата чешмичка, пак казвам, на житния пазар, пък като я натискахме, пък като пръскахме с нея, пък какво ли не. По едно време въведаха така наречените фонтанки. Не знам къде бяха плоди, в София бяха по-чести, дето натискаш надолу и тогава тръгва чешмичката и беше направил, един режисьор беше направил един интересен филм,
как ги крадат ли, какво беше, нали, защото там имаше, мисля, бронз. Ало! Добър вечер! Добър вечер! Това, което каза нашия зрител за чешмата на Мара Малеева, е точно така, и аз ще ви кажа къде се намира сондата. Казино Риц, което той така го нарече, ма вие го знаете като магазин Нева, понеже там десетки предавания за 1 милиард сте направили, заедно с Иванка и Дъмов и целият екип, много добре го знаете. На 20 метра южно от магазин Нева има един хидрофор, а точно на 5 метра от хидрофора има една сонда, бита долу, от която преди 15-20 години всичките си миехме килимите от нея. Не знам кой държи сега ключа от тази сонда. Имаше и маркуч, имаше и... Изобщо много удобно беше. Mm-hmm. Тази чешма ползваше вода точно от тази сонда. Защо се премахна чешмата? Какво стана? Кой държи ключа? Не знам. Предполагам, че басейнова дирекция може да даде някакъв отговор. И те не ли да запареста? Кой ще даде? Мога с нощи, господин Тодоров. Да. Уважаеми зрители. С нощи на Румен Радевата заря, да, така я наричам, защото по протокол на националния празник се прави от президентството, президентски протокол, а не протокола на столична община. Третото име, което беше съобщено на зарята, господин Тодоров, знаете ли кое беше? Не. На генерал Радко Димитриев. И сега. Няма да коментираме това нещо, и не само него. След него имаше и разни други такива посредствени личности, които обаче са пълни русофили и които са такива, не особено кой знае колко дали за освобождението на България и за славата на България, но понеже са безпримерни русофили, бяха в този списък. Е, не по-прилича това ми, кажете сега. Кажете ми, питам всички вас, как може третото име да бъде на генерал Радко Димитриев? Благодаря. Така, да не отклоняваме темата, но доколкото съм чел достоверни източници на съвестта на генерал Радко Димитриев, тежи кръвта на десетки, може би и на стотици невинни войничета. Стотици са избити и ред други зулуми е правил, за да угоди на онзи, който му е плащал с рубли. Това е скандално, което сега научих. Но да продължим с помпите, чешмичките и зерцата. Ало! Здравейте! Здравейте, господин Тодоров, Мечо се обажда. Здрасти! Аз вчера на 3 март, той е празник, аз не го признавам, няма значение, това е лично мое мнение, набрах шипка, когато президента направи нещо, което ми беше протокола, и госпожата, уважаваме, тя от Хасколи беше Караянева, си тръгна, която не бе съгласен с него. Някой това каза ли го днеска, че... Каза го, казаха го. Направи... Благодаря ви. Добре, каза го. Ма дайте сега. Утре сутринта в 9 и половина ще продължим по тези теми, но сега да се фокусираме около нашия телевизионен фестивал. Много ми се иска да направим, ако трябва 2-3 филмчета, знаете, по няколко минути. За чешмичките, за езерцата, за кладенците или гераните. Когато в Пловдив се подготвя изложението и в тази връзка се прави и цар Симеоновата градина, и да припомним, че се правят поне няколко големи неща по тази наша тема. Езерото, което казват някой, от въздуха трябва да изглежда като корона. Цар Симеоновата градина има още 2 езерца, поне. Едното е във входа, дясно, другото е при мечката. Има снимки на мечката и на онова езерце, и там и водопад, че ли имало какво, много екзотични. И да не забравяме фонтана на Деметра. Това е било едно от чудесата на Пловдив, останало 100 и колко години. Знаете или си спомните, че около фонтана имаше големи дебати как да се възстанови. Георги Гергов, ако не се лъжа, със средства на панаира, направи едно копие на Деметра и го премести и го служи в панаира, и там стои и краси.
Вместо да прави инсталации, не знам си какви перформативни изкуства, съвременниците и след това и до ден днешен хората казват, че цар Симеоновата градина със съчетанието на различни дървесни видове, на води, на фонтани, на чешмички, е едно чудо. Не само за това време. Някой е казвал днешните, да не обида някой там, ландшафтни архитекти, не знам си какви паркостроители, вика, не мога да стигна Чевалас. По фантазия, по хармония. В княжеската градина, така наречена, която я няма, не знам какво е имало, но Дундуковата градина, както напоследък е известна до дома на Моложенците, там има някакви зерца. Не знам какви са били в първоначален вид, но сега са направени като на модерна градина и мисля, че са доста безинтересни. Представете си, представете си, това е зерце с рибарчето, някой да му хрумне и да го направи като езерцата, как да ги наречем, там до Петър Ченгелов, където беше. Нали? Ни квадратни и така малко пръска, да чукаме на дърво, някой да не се сети, да окепази това последно останало романтично езерце, тъй като голямото езеро му разкатахме фамилията. То вече не е езеро, това е водно огледало, се казва. Махнахме момчето с рибката, махнахме костенурките, от където там течеха води, защото някой консултант, който не е живял в Пловдив, реклама, това манегите работа, и ги махнаха. И колко пъти говорим бе в общината, трябва да има там 5 души, като нашия зрител на 85 години, когато някой каже от коя година са тези неща, които да се запазят и не да кажат да, а не някой си решил да решава съдбините на Пловдив. Ало? Здравейте, Тодоро, втори път се обаждам. Да. Аз мога да се спомня, че една тъчма, която беше, това е Допино република и още функционира. А на централна гара, когато откриха чешмата между 4 и 5 коловоз, това беше цяло чудо. Аз ми се струва, че закриха тези чешми, за да могат някой да си керат, да си продават минералните води, които струват 1 лев и така нататък. Е, това е по цялата главна на република, остава чешмата, която е... как да го кажа? Е, това е чешмата. Да, благодаря ви. Сега, пред Кино република, пак да напомня. Старата чешма беше едно такъв като, какво, като леген ли да го наричем, но тя е била, нещо е била от бетон, от мозайка и не било ценно и сега се служи една друг, малко спорна чешма, по-атрактивна. И доколкото си спомням, пред калите има една лъскава като златен ретон. По главната, друга чешма, не се сещам. Ало. Ало. Здравейте. Ало. Добър вечер. Набързо по три въпроса. Да. Радко Димитриев е получил възмездието от хората, които преди два... Един зрител преди два мадуши се обали. Той е заклан от болшевиките. Получил е възмездие за делата си. За книжарниците. Бившата управителка на книжарницата срещу аптека Марица сега държи книжарница срещу гимназия Явов. Ако се интересувате, може би тя е една от най-компетентните. И по отношение за чешмите. Има една легендарна светплодиското адвокатство, и не само светплодиското адвокатство, чешма, която вече е няма. Това е чешмата с коритото, която се намираше на мястото, където сега са прокурорите. Там, където ставаше пазара, където се събираха каруците на селените. Имаше чешма с три чешура. И селените, които идваха в сряда по-рано, отиваха при адвокатите за тяхните си дела
И когато делото пропаднеше, останал е този израз, сега какво да правим, и сега ще идиш от средния чичур да пиеш една студена вода. Това е за тази чешма. Благодаря за вниманието. Така, ето изскочи още една емблематична, легендарна, бих казал, чешма, която също не си спомням, макар че съм ходил като детенци на четвъртък пазара. Ето, виждате, чешми изчезват. Дали се подценяват? Дали за икономия? Дали, както на гарата, редовно се говори, ми затваряме. Чешмите, за да пиете минерална вода, да правите оборот. Сега сетих сега с една легенда, тя не е свързана с 100% с Пловдив, който помни баята нас от народната власт, един легендарен бивш фелдфебел, който говореше в Рими и беше домакин на туб диспансера, който беше на Гурко над един ресторант. И като се пенсионира, отиде да продава лимонада и семки ли беше на язовир Батак, там на разклона. И разказва, че, тъй като той беше много атрактивен човек, че успял да се, черпейки се с някакъв шеф, успял да го убеди да спрат на Юндула ли беше, на кой там целият район, да спрат водата за два дена, и продал 5 камиона лимонада, където той бил на процент, и така принудили хората да пият лимонада. Той номер не е измислен сега. Ало! Здравейте! Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Искам да ви напомня предния зрител, който беше на пазара, чешмата, която беше, тя беше и за животни напоявани, да ги поят. Когато идваха на пазара с талигите, се поеха конети, а пък водата там беше най-хубава, защото от околните къщи лятно време ходиха да си пълнат вода вечерно време. И беше вкусна водата. А пък другото, което искам да ви кажа, чешмата, която беше на Дондуковата градина, тя беше точно до това голямото дърво, което е в средата Чинара. И беше с 3-4 чешми, които хората пиеха оттам вода. И сега няма ли я? Сега я няма. Тя е много отдавна. Когато много отдавна я няма, а беше точно до Чинара. Ако знаете ви Чинара, аз съм вече на 73 години и съм израснал в този квартал. Добре. Ето, открихме още една чешма. Сега на понеделник пазара, къде беше, не може там да не е имало чешма, къде беше на понеделник пазара чешмата? Дали под типето, където е паметника? Ало? Ало? Да. Надявам се, че всички, които се обадиха до сега не по темата, няма да имат последователи. И нека тръгнем и от това, което сте обявили като тема. Григоров се казва. Темата е много интересна, още повече, че ние живеем в този град, обаче не знаем каква вода пием, откъде я пием и кои са нашите предшественици, как са я ползвали. Вие казахте за този воден часовник, който е там на паметника на Милю, на Чипеви, където е бил. Там при изкопаването на изкопа е бликнал един извор, който след това го уловили и направили този часовник водния. Обаче водата била много вкусна. Освен това, преди това основните водохващания били в Куклин и Марково. Тези водохващания са използвани с тези стакади, които останали там на Софийския подлез, ЖП подлеза, и са ползвали от римско време още. Тази вода се е докарвала, така грубо казано, в един разпределител, който се намира там в един моден център, ли как да го наречем сега,
на главната и оттам се разпределяла така по-равномерно, за да има запас, когато водочерпенето е по-голямо. Това се нарича днес хъп. Да, нещо като воден хъп. Воден хъп сме имали ние. И ако искате да видите тръбите, по които се докарвала до тези постройки, които сега гледаме там, стадиони, събирания, търговски центри и така нататък, трябва да се иди в един от музеите под Хисар Капия в дясно и да кажат да ви отворят един от бунарите. Там в тези бунари има едни тръби, които са от глина изпечени и тяхното уплътняване става не една тръба в тръба, а отгоре, като са един на двете тръби, отгоре се слага една муфа, която муфа с някакво уплътнение с мула и отгоре се замазва с... Това си цялата технология там съм е гледал. Обаче неудобството на този тип тръби е, че са крехки и са пукат често и аварират. Така че на времето така е станало до 1750 година, когато се захваща вече вода и от Дермендере. А пък истинската вода за Пловдив се хваща 1890 година от село Сотир, днешното Храбрино, Тъмришката река, и там се построяват тези два басейна за пречистване на водата, която става с пясък, филтрира се с пясък. А пък тръбите са каменинови и оттам идват и Христо Дюкмечиев, той е бил лияр и след това е станал кмет, той е причина 1891 година да се открие това водоснабдяване, и който е пил от водата на стария Пловдив сега, сега се обърка вече. Сега водата е от Храбрино и от Марица се обърка. Някой път ще ви казах схемата каква е. И може да разбере вкуса на онази вода. Онази вода, която е се е пак използвали принципа, защото така хората са били по-прости, ама са акумулирали резервоари на високите места и когато има голямо водочерпене, дневен изравнител, водата е стигала за всички потребления. Горе под Бунарджика, когато на 3 март, когато всички отиваха, ама и гледаха разсеяно, аз видях и малкия водомен, който захранва високата част на Пловдив, старата част, видях и големия водоем под него, видях и тези чушмички, които описва в своята книга Никола Ладжиев. И там и те имат много интересни истории. Едната е за бялата чешма, другата е на Салаша, когато са отивали всички пловдивчани там и даже са предпочитали да пият от тази вода, вместо да препоръчват там от ресторанта пиене, и този, който е бил на малкия бунарджик, не се е сърдел. Така че има сега действащи три чешми, едната, която има и надпис, възстановена е 1937 година. Тези неща е хубаво да се помнят, и това, което го е направил този лияр Христо Дюкмечиев, кмет на Пловдив, 1891 година, е било 3 милиона и 700 литра вода на денонощие. А Пловдив е бил 37 хиляди души. По 100 литра на човек в денонощие. Аз сега, като правя сметка, някои хора и по 50 литра на човек ни харчат, защото водата стана скъпа, може би. Или бе по-рядко се къпим. Така, до тук мога да ви кажа много неща още. Тази вода, която е в езерото, понеже тя става в момент, когато... А пък за виадуктите там, които са ползвани на Бунарджика, вие ги знаете как са захванати пак отгоре. Интересното е там, че има един лучо, просто съвпадение на имена ли, какво е, който отговарял за качеството на водата. И той е бил много съвестен човек, обаче се е бутнали тая къща и като спомен ние я видях. Просто исках
от книгата на Никола Лъжиев да видя тези обекти, дали са фантазия или са действителност. Аз съм си отбелязал страниците, ще дойда при вас да ги набележиш. Тя книгата ми е до главата и аз съм си отбелязал, нали? Но сега говорим не за това, което е написано, толкова... Ами това, което е сега в момента, мога да ви кажа, че Пловдив пие една от най-заразените води. Да, добре. Но нека да кажем също така, че днес или утре, днес май, или утре, се дава старта там на воден проект, сменят се тръби, така че дето се вика, може да доживеем да пием и вода от Въча. Христо Христов пише, отговаря на моя въпрос, че на понеделник пазара, да, чешмичка в източния край на пазара, сетих се. Тя е, имам чувство, че малко прилича на тази пред Република, макар и малко по-малка. Ало! Здравейте, господин Здоров, втори път се обажда. Аз на господин Григоров му свалям шапка. Той е човек компетентен по всички въпроси. С най-голямо почитание, не казвам с кавички. Господин Григоров, евало ви права. Его, днеска в село Брестовица, което е на 6 км Стамбулийски. Аз съм Стамбулийски, да живе в Пловдив и Стамбулийски. Откриха манган във водата. И защо го откриха? Ако гледате новините в страната, ще видите защо. Защото една частна ВЕЦ, която е село Кадиево, под моста, акумулира вода, която плачеца дават мангана и село Брестовица пие вода. Водонос. Кмета каза, ми една водоноска, две водоноски. Въобще не трябва този ВЕЦ на Кадиево да се махне. Аз ви кажа на кого е той вето. Нека да не се отличаме, сега говорим за Пловдив. А утре по същото време ще продължим, защото ни сме захванали още езерата, езерцата, гьоловите, ами гьоловите, миракавите на Марица, мръсната вада, не знам какво там, дето. Изобщо говорим за водите като част от нашия живот. Ало. Един детски спомен изплува в мен. Аз съм учил до 7 клас в Александър Батенберг, което някога се е казвало първа мъжка гимназия Александър I, най-старото училище в Южна България. Та в средата, в центъра на двора на училището има една чешма, господин Тодоров, която е като формата на каменна чаша с 5 чучура. Не знам дали работи, не знам дали е. Обаче, много детски спомени имам с нея, там веднъж, значи, след едно физическо, като отидахме да се мим, си оставих часовника отгоре и си го забравих. И после като се върнах и го нямаше. Но тази чешма, всеки път като минавам по булевард Марица, я виждам там в средата на двора и не знам дали работи. Просто не знам, но я има. Благодаря. Трябва да има, не може училище без чешма. Аз се спомням в Раковски, що така ми хрумна. Да не забравяме, че тогава в годините на нашето детство голяма роля играеха маркучите. С маркучи се поливаха улиците, градинките, лихите и така нататък. И в училище Раковски сега Любен Каравелов с един маркуч сложен. Обаче, какво му става на маркуча, почна да се подува, изглежда е бил там по-тънък и се надува на дува и един съученик не издържа и си на кърфичка и го спука и като почна едно разследване. Така, Георги Пашев трябва да направя чешма до стоматологичния факултет до Джендема, за да има там къде да се подмиват проститутките. Това е идея. Едно хуманно общество би се погрижило и за проститутките. И тук аз да добавя моята любима така реч, която няколко пъти така казвам, че като бях в Италия, където и да спираше автобуса, имаше чешма, даже на едно място имаше чешма с газирана и студена вода срещу някакви 5 цента.
Задължително спира автобуса с туристите, студена вода и туалетна. Тук, като говоря на някой управленец, къде спират автобусите с туристи? Има ли вода и туалетна? И те мигат. Не могат да се сетат, че не може да има туризъм без чешма и без туалетна. Сетих се в църквата Свети Димитър. Горе на... Секунда само. Църквата Свети Димитър, горе, в Стария град, реставрирана от Сдружението Свети Димитър, има някоя язмо. Снимали сме филм и оттам ще го вземем път за нашия филм. Слушам! Имам дължение! Да! Благодаря! Намали телевизор! Лесно предаване! Намали... Аз съм старо момче! Телевизора намали! Да, бе, намалена е телевизора. Добре, айде. Намалена е телевизора. Понеже съм старо момче, на 80 години съм, е много неща мога да... Има ваши хора, ваши членови, да им разкажа. Примерно, кварталите на края на града, всичките имаха улични чешми. Просто по ВК мрежата не беше разбита и новостроените домове на общински места вътре нямаха ВК мрежа. И с тъмничките аз самия като малко дете съм наливал вода от турична чешма. Роден съм в Изгрев. Като дядо ми беше направил голяма фурна, имахме чешми във фурната, обаче във къщата нямахме чешми. И точно пред нас имаше улична чешма. Освен това, на всеки 10 къщи, някои от тях имаха кладенци. Ние също имахме кладенци. И имам спомени от селата, които по мегданите имаха кладенци и помпи. И помпи, ръчни помпи. А в Пловдив имаше много чешми. По-главно турица имаше, в Цар Симеоновата граница имаше. Но те в крайните квартали, да, в едно кара, да кажем, от стотина къщи, поне имаше две чешми. И тогава не пасахме вода, нямаше такива неща, няма, нито пасахме, не е така както водна криза. Бог вода, много вода имаше. Добре, добре. То сега в Столипиново също, знаете, там не е регулирана ВИК мрежата и се ползват от улични чешми. И са пере на улиците и така. Аз съм роден, инженер Григоров знае къде, в една къща на улица Козлодуй, която е запазена до днес и в двора има чешма от началото, поне на 100 години, с мраморна, пише името на собственика на къщата. Аз яде какво беше името. Във филма ще я снимаме, защото сигурно не са много къщите с стари 100 годишни чешми. И си спомням тогава в моето детство, наистина, че нямаше водомери и зимно време се пускаха чешмите да тикат, за да не замръзнат. Освен това, аз си спомнят много хора, че по чешмата се слагаше един карпус и се пускаше водата да се тече, за да изстудя, защото нямаше хладилници. Георги Пашев казва, че трябва да се направи паралелна система на стандартната ВИК, базирана на каптажи, която захранва системата с улични хидранти и улични чешми, да има подземен ВЕЦ и така, не знам. По край скандалите, басейнова дирекция, говорихме вчера или онзи ден, изтече информация, че за да искаш да пробиеш да направиш сонда, струва от 3000 лева официално, но за да ти одобрят документи, трябва да дадеш още 5 на ръка.
Така че няма скоро да стане тази работа. Ало! Ало! Господин Туров, извинявам, че се обаждам втори път. Аз бих казал, къде пихме вода ние, които карахме тролейти. Тролейджиите на площад централен на площада, там където беше сервиз за тролейти, поддържаше тролейната линия, имаше шишета с газирана вода, която пълнеха в старите лимонарени бутилки с метално, с гумичката. И всеки, който отиваше на последна спирка тролейджи, взимаше касата и караше на всяка последна спирка. Ето оттам пихме ние студена газирана вода от тролейти. Това е на Червения площад ли, как се казваше там? Да, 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 да. Да, оттам взимахме водата, за пихме студена вода. Благодаря ви. И значи тогава в системата на транспорта е имало някой умен ръководител, който е знал, че е по-хубаво от студената газирана вода няма. По време на работа, след работа има и други напитки. Така, добре, днес значи, който има нещо да каже за забравени чешми, а утре ще продължим с езерцата. Чешми. Здравейте! Ало! Здравейте! Ало, здравейте, господин Тодоров! Здравейте! Аз съм рибар, пенсионер. От 3-4 години искам да подам този сигнал. Значи, преди като ходих по Кмарица от 9-я километър надолу до гръмната база, значи вреше от риба. И покрай брега си бях червен черви. Сега в момента няма боболечки, няма червен черви, няма жаби. Всичко е изтровено. И отдавна се хода в областно управали да отида. Не знам къде отида, някой да ги... Тие хора, те ме изтровиха. Водата от шмити мирише направо на тиня. Значи никой не обръща внимание. Отгоре, в петък, вечерта пускат, надуват въча. И това го правят умишлено от 7-8 години. Надуват водата, за да могат да изчистят тези мърсотии, които всички предприятия си ги хвърлят, и това нещо спира в неделя. Преди съм си мислял, че това го пускат нарочно заред рибарите, за да разгонят рибата, да не може да фащам. А в момента, ако отидете в Марица, покрай Марица, няма боболечка, няма бръмбър, няма никой животинче. Копал съм покрай брега, попови прасета. Какви ли не боболечки имаш и разни бръмбъри, сега абсолютно нищо няма. Всичко е изтровено. Значи, много ви моля, ако имате възможност, нека да отидат. Това нещо го правят винаги в петък вечерта, когато знаят, че няма да има контрол. Аз поне съм постоянно по Марица. Значи, изтровено е абсолютно всичко, разберете. Там от Стамбулински ли, от Въча ли, но просто се радвам, ако някой подаде този сигнал и да ги проследат тия хора. Добре. Записах се и ще го пуснем сигнала и така. Между другото, напоследък тази тема за отровените води на Марица, на Въча и коя река беше още, стана обществено достояние, започнаха някакви замервания. Дай Боже, нещата да се регулират, защото това, което каза нашия зрител, е страшно. Че няма вече боболечки, което означава, че е отровена не само водата, а са отровени прилежащите площи, а може би е отровена водата и долу подземните, как да ги наричам. Ало! Добър вечер. Добър вечер. Преди малко нашия съграждан разказа за тези чешми, които бяха по улиците, за преди всеки дом да си има водоснабдяване. Аз живея в квартал Кършака, но има една част, която се казва Новото село. Това е от хотел Санкт-Петербург, голяма Конарска, т.е. някакси северо-западна. И защо реших да ви се обадя?
чешмата пред дома на дядо Васил, бащата на Печо, който пък е баща на нашия голям цигулар Васко Василев. Пред тях, пред тяхната къща беше тази квартална чешма, където ходиха, си наливаха така с кофе водата, за да я ползват за пране, а някои и за пиене. Тя си беше хубава вода. И един такъв спомен от детските години, когато имаше или много сняг, или ние бяхме мънички, да ни се струваше, че вървим така едва ли не в коридор от сняг. Недалеч от нас имаше едно семейство. Мъжът беше метач, а жената просто беше майка-родилка. Имаха 11 деца. Ако дойде линейка, тя идваше за леля Рада, която ще ражда. Но нейните деца, между тия партини, в този коридор от сняг, на бос крак, с галошките, там от чешмата да вземат вода. И как никой не се разболя, макар че така боси ходиха да си взимат вода. А пък друго, в панерните палати, в район на панерните палати, онова чудно езеро, което аз зимно време гратис използвах, спокойно, без да ме притесняват там да карам кънки. Прескачах оградата, никой няма, езерото свободно, докато в Цар Симеоновата градина беше голяма навалица и блъскане. Ми това е. Добре, ето, това вече е откритие, това никой не беше го казал. Правили сме десетки часове спомени за кънките. Скоро тук донеси кънки и мимо Хаджи Петров, но че имал един човек, който се парзалял на панира на езерото, чак сега разбрахме на панира, къде имаше чешми, сигурно в началото в градината, иначе за езерца и шадраванчета се сещаме голямото езеро. Айде утре ще говорим за голямото езеро, защото днес ми разказаха нещо интересно. Как Бойко Борисов се възхищавал на езерото. Ало? Ало? Да. Един артезиански кладенец към борсата имаше една ЖП линия и там беше старата постройка на ЗДМ-то. И точно до Лиярната, сега мисля паркинг на леки коли, там на това място имаше един артезиански кладенец, говоря много отдавна. А пък една моя съученичка живее там и каза, че водата, която е извирала от там, е служила за снабдяване на целия квартал. Знам, че хора се обаждат от този квартал. Не знам дали разбраха за къде става въпрос. Където е бензиностанцията в лява страна. Там. И след това тази вода се е изливала в този канал, който след това го закриха там. И била е в голямо количество тази вода. После се е запушила ли, кое е станало и не се е ползвала. Добре. По вода е била. Добре. Ето изплува и артезиански кладенец. Кой друг град има артезиански кладенци? Мислете още, чешми, че имаме още малко време. Истории и така. Здравейте! Значи другата е шма, господин Зоров. Извинете, пак се обаждам. Да. Това е шма при 50 години, чучето между автогара Юг и Бръмбара кръчмата. Имаш една чешмичка, ние като спеем там двойка и 12-ка и 28,8. Хорихме на тази шма преди спирката на двойката. Тя ми на Филипо свеше чурчето и постоянно ти свеше. А Бръмбара кръчмата е друг път, ще говорим за нея. Това е 8, 28, двойка и тройка между новата автогара. Новата автогара Юг. Север. Понеже по това време беше автогарата беше на еди къде си. Благодаря ви. И това си спомням. И това ето как ми идва на къла, бе. Ето, виждате ли, уважаеми зрители, радвам се, че
открихме нещо, което може да остане забравено завинаги. Любимите ни чешми. Имало е време, когато хората са си избирали чешма с вкусна вода. Днес може ли някой да ми каже къде има, къде е най-вкусната вода, където отива да пие? Аде, сега пием, знаете, минерални води, слава Богу, слава Богу. Ало? Ало? Да. Искам да ви попитам, знаете ли, до кино Кочо Честименски има едно, е така като езерце, което е със странни някакви бетонни фигури, ама от десетки години. Това какво е, не мога да ви кажа. Така, езерце, не знам, не си го спомням. Между другото, в Тракия, между там нашия 15-ти блок и да кажем 5-ти блок, има една голяма градина. И там има едно водно съоръжение, или което е направено с прекрасната идея. Там дечицата да се плацика цирно. Аз мисля, че никога не е пускана вода там. Сетих се, ето. Така. Странна е съдбата на водните съоръжения. Едни оживяват другим. Така, Трайчо Трайко, спомните ли си Долапът? Един конно въртеше на улица Младежка. Да, ставало е дума да този Долап. Той е срещу ресторант Стадиона бил. И доста време, защото доста хора си го спомнят. Долапа на Младежка. Това е времето на Матинчеви градини, които са били не знам колко декара и е трябвало да се напояват. Така. Аз сетих се за друго. За голямата новина, която обиколи града, коя година беше, че към 60-та някъде, че има водопровод от Хисаря до Пловдив, до Марица, който карал топла вода. Помните ли тази клюка? След това се оказа, че майче това е някакъв водопровод, от стъкларския завод ли излизала топла вода. И някой като копал видял, че е топла вода, рекла, тя е от Хисаря. Тя била, поне така са ми разказвали, била от стъкларския завод. Здравейте! Ало! Здравейте, господин Туйро! Извинявам се много, за втори път се обаждам. Приветствам предовото поведение на госпожа Каназирева. Останах очарован от нейните действия. Ограда и в окръга. И преди малко един баспен, където разказа за мръсочията по бреговете на Марица. Аз преди 7 години, за пръв път ви се обадих на вас. Бреговете на Марица са сметище. Особено пред екарисажа, където Гергов купи разсадника, там е ужасна работа. И около Марица. Тези неща, които сега се коментират за мръсотията и ще показват по телевизионните канали, много преди този момент ние гражданите реагирахме чрез вашата телевизия. Обаче никой не взима под внимание нашето казване за случая. И единственият държавен чиновник до сега, който не взима пред сърце и показва това нещо с деянието си, това е госпожа
каназирове. И ако продължава така, това ще бъде много добре, защото няма ли стояга оградите не пречат да се прескачат. Трябва голяма здрава човяга. Иначе няма да има резултат. Нашия народ е... Добре. ...чест европейца. Добре. Ако някой се обади през следващите 15 секунди... Айде, това е последното обаждане. Здравейте! Обаждам се за последно. Много ви моля, обърнете внимание на хората, които са като това последния. Това е мъка да го слушам. Мъка е. Не знам другите как реагират. Като чуят такова нещо, да се спре телевизора, изключете го, е. Пък после добре, като... Добре, разбрах. Има сега човека хвали Дани Каназирева, знаете, че аз обичам, която я хвалят, защото... преди 10 години, може би, когато за първ път слушах на едно място на Ника Назири и разбрах, че тя е човек, който е готов да се бори за нещо. От тук нататък може да спорим за много нейни неща, но истина е, че откакто са на областен управител и за чистотата на водата, и за незаконните сметища, ето сега оглавява щаб за коронавируса, така че нещата се движат. Отделен въпрос какъв ще бъде резултата. Не мога да вдигам повече, но нека пък някакси някой да каже, да не каже по-лоша дума за кмета сега, защото откакто Здравко Димитров е кмет, пък се започна, има една там инициатива или се действа за дебнаца на тези, които изхвърлят буклук около бреговете на Марица, има доста глубени, така че и там нещо става. Трябва да свършваме. Утре по същото време продължава. Ако някой иска и за чешмичките, но и за езерцата. И пак казвам, всеки, който има какво да разкаже, има снимки, нека да намери начин. Искам тези неща да ги съберем. Това е история на Пловдив. Никой не се интересува от тези древни наши спомени, мили, ма те не са само наши. Виждате колко чешми са изчезнали, виждате каква традиция пък е имало в Пловдив. Колко бани е имало в Пловдив. Ей, сега откриха горе на етнографския музей баня, как е идвала водата, колко вода е имало там. Водата е символ на чистоплътност, на някаква култура. Имайте предвид, че в тези средни, да ги наречем векове и малко по-късно, религията, западната религия, в която култа към тялото и към чистотата съответно не е бил развит, так напротив, ние сме били по-чистата част от Европа. До утре. Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Кльомба ABV.BG на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив.